пичове, аз съм Ангел от Bang Gamers и днес ще играем на Clash of Clans втори епизод. Както виждате, това е моето село и не съм се развил кой знае колко от миналия епизод до сега. Това, което искам да ви покажа, е на битка с Dragon Level 2 Spell, Lightning Spell на Level 3 Днейтати Джайанти от Георги, не знам от кой, на левел 4 и един Барбериан Кинг. Така, ще скипна, защото сигурно ще търся много време. Така че ще скипна и ще се видим след малко. И така, пичове, мисля, че намерих човека, който ми трябваше за битка. Това мисля да е тълпич, няма много ресурси, но все пак е нещо и сега ще му взема таунхола, както виждате, но не знам защо драконите отиват към Барбериан Кинга. Сега, пуснах два дракона малко е така, за да отидат към това, към таунхола. Те отиват, разрушават го всъщност и ми печелят една сигурна звезда. Така. Другото, което е, ще разположа, то първо ще дам трите ни. Така, унищожиха го. После ще ги сложа ето така. Слагам ето това тук. Слагам Барбериан Кинга и чакаме. Просто чакаме да видим как ще се развие тази битка и дали ще спечелим 3 звезди, което ме съмнява, но все пак имаме надеждата за това. Ще пусна спешъл силата на Барбериан Кинга. Не съм играл от много време Clash of Clans, извинявайте, но просто леко съм и болен още. Ще видя и новите неща. Както виждате, има нови иконки, т.е. Та не, че са нови ден, но просто вече изображенията на труповете са различни, са някакви много готини такива. Мен на Барбериан Кинга лично има кефи, но другите ми кефат. Ами взехме му 2 звезди на 64%. Да видим какво ще направим, дали ще вземем 3. Няма да вземем 3, защото Air Defense му се активира другия. Но поне да вземем повечето. Взели сме 69%, вече 70% и да, и с 70% ще си останем. Ами добре, взехме му ресурсите 167 000 голд и бонус от 10 000 голд и 10 000 еликсир. Добре, мисля, че това беше добра битка. Окей, сега ще си взема това. Трежлито ще си го взема. Не смятам да ги събирам толкова. Извинете. Просто още съм болен малко. Това време. Утре не знам, но мисля да направя специален клип, защото в момента е 23 декември, а утре на бъдни вечер мисля да направя спешъл видео. Така че да. Така, това, което мога да кажа за това видео, което в момента правя, е, че беше сполучлива тази битка, която направихме. И другото, което е, връщам се в канала, имам предвид, извинете, че не съм активен толкова, просто нямам време. От училище ме натиснаха много и просто не намирам време да направя хубав, качествен клип, защото аз правя клипове, но някои не качвам всички, защото не намирам смисъл. Кой го прави? Кой качва всички клип, който направи, нали, разбирате. Така, това, което мога да ви кажа е да джойнвате, които играят естествено Clash of Clans, да джойнвате в нашия клан BG Gamers, защото в момента сме само 4 човека. Георги също е тук. Това му е селището. Той всъщност ми каза да снимам
на Clash of Clans. Това му е самото село. Не е толкова развит колкото мен, но, но пък и аз не съм нещо, кое знае какво. Та, така, идвайте в нашия клан Bay Gamers. Пак ви казвам, аз съм лидера. Ние ще сменяме с Гошо, естествено. Това е описанието. Абонирайте се към канала ни, бъдете активни и не забравяйте да днетвате, а бе забавлявайте се. Така. Джойнвайте в нашия клан, идвайте тук. Не забравяйте да се абонирате за този канал, за Bay Gamers, също така да харесате Facebook страницата ни, която ще бъде долу в описанието. Дайте един лайк, абонирайте се и това беше от мен, Ангел, за днес. Чао, чао!